Значи, един мъж си купил папагал. Птицата – красавец. Обаче с ужасен характер. Псувал като каруцар, обиждал всеки, който влезе в стаята. Мъжът, горкият, опитал всичко. Говорил му мило, пускал му Моцарт, чел му стихотворения. Нищо. Папагалът си знаел неговото. Един ден обаче, птицата прекалила, напсувала тъщата на човека. На мъжа му кипнало. Грабнал папагала, отворил вратата на фризера, хвърлил го вътре и я затръшнал. Отвътре се чуло блъскане, крясъци, люти псувни и изведнъж гробна тишина. Човекът се притеснил. Леле, отрепах животното. Бавно отваря вратата. Папагалът излиза, изтупва си крилата от скрежа и казва с най-нежния глас на света: Господине, искам най-искрено да се извиня. Бях груб и невъзпитан. Обещавам, че това никога няма да се повтори. Човекът зяпнал. Не могъл да повярва на очите си. И точно да го попита каква е тази промяна, папагалът погледнал плахо към фризера и попитал: Извинявай, само да попитам, а замръзеното пиле вътре, то какво е направило? Надявам се вицът да ви е харесал. Ако е така, дайте един парец нагоре и се абонирайте за Виц Зона, за да не изпускате дозата си смях.